Здравейте хора, сега ще играем Clash Royale. Вече съм в 6 арена. Падна се кланчеста, го отворих, както и Magical. Poison не мога, ще изиграме една игра. По моя случай. И газ. Виж, сега събирам. Мога да се скарам да направя така, не искам. Направя тук войната. Това е прецакване, минал хвърлям умирал. Половината супер. Веднага контратака от другата страна и какво той не ме прецаква, защо така гадно. Предложете ми в коментарите какъв дек да сложа, да се направи. Сега че ми пусна запалайджа. Не е пусна запалайджа. Няма да го пуска. Не, пусна ми шет. Хубава контратака. Изчислям. И супер! Взехме му тази кола. С батълрам и това. И миньоните. Не си защитавам колата, тя не трябва да е, но не я искам в момента. Да я пазиме. Но защо не се получава? Това не е въпрос. Аз трябва да го взема, защото просто малко кръв е. Но мога да им учма колата. И съответно ние бием. Дайте в коментарите какъв дек да си сложа. Имам 47 карти. Това е да мога поразгледам. Както видите, геомант имам, нищо не стане. Това е нашия клан. Прочетете го отгоре, влезнете и донейтвам всичко. Събирайте закон часа. На второто сме не сме мръднали се още. Аз съм в нулата, но скоро може да стане на първо или някъде по-наблизо. Влезнете в клана ни и през време може ви пусна една битка. Ето тази. Така. Те се бият на 7 арена. Очевидно он се прибърза и пуска лаваха, но той пуска
Забравих името на тези, как се казаха, москитарките. Изключително този си мисля, че он си играе само с дек, който има само легендарки, но това не е истина. Това е от негова страна, беше хубаво да го направи, защото иначе Инферно Дракона щеше да вземе много от кулата му. И вече той знае, че играе с Спарки и това е много опасно, защото не знае, че има клон. Но той какво ще пусне? Лъмбърджак, това беше много голяма грешка за него. Не трябваше да го пуска, но хубаво че пусна пеката. Дай да забързаме на 2. Той пак прави същата тактика, но този път той го клонира и му взимат